Ok, здравейте хора, сега ще играем на първа игра, така че Lipsy. Само това си много малко звука. Така. Нека слушам continue. Окей, не знам. Да започнем new game. When you look into neighbors, the neighbors also looks into you. Окей, някакви модели са. Взех някакво ключе. Окей, мога да се движа. I've just woken up, окей. Значи, се събудил. Да го отворя. Заключено. Добре, може би трябва да влиза с ключа, но не знам. О! Включим вратата, добре, не става. Ами това... О, ето! Има нещо, да го вземем. О, остана. Окей, ще го изчезвам. Това не ми харесва. Някакъв скелет. Да, какво взех? Аз имам болен, окей, взех му ръката, това беше ми хубаво. Чуем някакъв телефон да звъни. Тука. Да не биде надолу. Не, мисля да проверя първо. Да, може би от тука. It smells really bad. Мисля, че е много лошо. Да отворим книгата. Какво е това? Фенерче. Намерих фенерче. Светото. Може да ги комбинирам? Не. Верни какво звъни. Телефонът ми казва да се събуда, но аз ми искам. Предполагам, че да. Да се върнем. Как се връщам? Ето. Окей, мога да ходя само надолу. Това не ми харесва, но айде да отидем. Тука, иди тука. Look here. Какво пише? I'm sure this note gets to you somehow. At this point, you should know how this is not real. I hope the inner awakening went well and you have a full control over the dream. Окей, аз съм си написал. Фенерче. Окей, нека да сидим. Nobody shouts up. Окей, да започваме. Who am I trying to summon? Никой. Ой, това не е хубаво. Може би трябва да спра. Да спра. Вие може да започне сега още по-страшно. Някакво е на тука. It's too dark and... Добре, да изпълнят фенерчето. Нямам батерии. Какво има? It won't budge. Puddle of water. Окей, просто... Единственото нещо, което може да направим е да отидем там аз. Не ми се иска много. Окей, взеха нещо. Сериозно трябва да ходя тук. Взехи. It needs a lever of some sort. Окей, да видим какво има тук. Да. Ой, това ме сплаши. Да го отворим. Помага, това много ме сплаши. Така. It needs a lever. Ами това може да стане за левър. Окей, аз успя да изгася. Ауч. The handle is hot. Ами ако да направим сега грешка. Good idea, but it's still too hot. Време, как може да го направим да не е толкова горещо? Тук има вода. Нека да се върнем нагоре, може нещо да. Добре, това тук все още е нещо, което така не разбирам. Тук всичко си е същото. Играта се казва Deep Sleep, ще се онлайн игра.
Може всеки да играе, я тук пак да видим. Тук пак е този телефон, който ми казва да се събудя. Тук пише, че е студено. Добре, аз знам, че е студено. Добре, може би пак надолу. Изчакайте, нали имаше вода, може би... Да. Ако сложим дехта в водата... Yes! Окей, успях. Да измисля нещо. И сега ако отидем отдолу... Ето така и сега... Така... Окей, пригодца се нещо да ме изплаши. О, да, ето стана в ужас. О! Остава. Тук, като такова с мишката ми показва нещо като кръв. Това може да се цветя, супер, дай да го осветим това. Аж чакай, тук пише нещо. Май. 9 ли е? Мисля, че това е 9. 7 и 8. 8, 7, 9, 0. Окей, не знам за какво ще ми трябва това, но да го оставим тук. Опа! Тя ще без да искам, включих скайпа. Значи. Не знам какво правят тия цифри тук. Но ще трябва нещо да направя. Добре, се върнем нагоре. Не знам какво мога да правя още тук. Аз нищо всъщност не съм намерил. Още чакай, това е заключено. Не знам с какво мога да го подключа. Окей, хора, ако искате ще паузирам докато намеря какво се прави и ще се върна. Окей, след 10 000 минути чудене. Така не разбрах какво трябва да правя, но ще продължа. Има нещо. Ако има нещо такова в тази стая, това вече го видях. Добре. Да, че мога да... Това е ключа на ключ или кока, я пада го. О, това е ключ. Дали с този ключ мога да пада? Не. Окей, не знам за какво ми е този ключ. Изчакайте, че се сетих, нали? Отгоре имаше едно чехмедже, може би ако отидем. Това чехмедже. Не чакайте, беше това. Ето го е тук. Добре да използваме ключа. Намерих нещо. Какво е това? Батерии. Добре, може ли по някакъв начин да ги съединя с това? Ето. Вече. Нещо ми имам батерии. Добре, пише, че мириш на лошо, това го разбрах. Тръгваме надолу. Чакайте само малко. Така, една секунда, само да си оправя екрана, на който снимам. Защото е прекалено голям. Окей, така. Вижте, че е по-добре. 8 минути и 30. Така рекламирам за сега 8 минути. Добре, нещо пак се светата. Да, сега нали със нещо ще може да светнем. Ужас. Тук пише wake up. I'm trying to last. Това ще се опитваш. Добре, да дойдем тук. Боже. Това нещо ме сплаши. Тук нещо пише. Little Cody is lost without his... Какво пише тук? Добре. Without his tiger, защото това не мога да разчита. Значи малкият Коди е загубен без своя тигър, ами... Добре, не мисля, че може да отидем на някъде. Golden Statue. Окей, взех някаква статуя. Окей, може би трябва да отидем където отиде този скелетън. Не мисля да хора към това. Не мисля да хора към това. Окей. My daughter went to sleep and she never woke up. Ужас. My son's personality has completely changed overnight. Окей, тук се разказва. Чай какво? Mayor's wife possessed
Nobody. Oh no. Дали не мога тия буки са настрани. Добре, тук се разказва някакви хора, които през нощта нещо им става. A man kills his family after waking up from a coma. You are next. It's time to pay a price for playing with things you don't. Много ужас. Каза, че аз съм следващия. Окей, ами их някакви прозорци. Добре, не мога да стигна до тук. Тук се връщаме. Само тук мога да ги. Асансьор. О, да, нали имаше един код. Какъв беше? 9708. Не мога да се сета. Окей, ще паузирам докато се сета какъв е кода. И ще се върна. Окей, аз съм тук и се върнах при кода. Значи то е 8790. Добре, сега да се връщаме. Просто паузирам, за да не е скучно, както нямам представите. Чакай, как беше? 8709 мисля, че. Така. Къде е сега? Ето го. 8907. Къде не е тоя? 9780. Как беше, бе? 8709. Добре. Помня, че второто е 9 всъщност. 8970. Не. 8907. Знаете ли какво? Пак ще паузирам. Окей, така нещо иска да шерна. Опа. Ой. Сега, ако може това да се махне. Окей, ще паузирам докато това го махне. Окей, сега отново съм тук. Сега 8709, 8709, 8709, така. 8709. Добре, 8709, сигурен съм, че беше това. 8709, сериозно не го знам. Добре, 7809, опа. 8790. О, 8790 е било. Окей. Добре, сега. It seems било. О, окей, така се отваря, обаче преди това. Искам да разгледам и другото. Да, забрах, че то не може. Дай па се връщам. Отивахме надолу по стълбището. Тук има нещо. Какво е това? Хук. Сигурно с този хук ще може да се качим отгоре. Хук? Не. Окей, добре, да продължаваме да отваряме. The door is already open. Разпак ще нечето. Тук изобщо не ми изглежда приятно. Само някъде води, тук има... Кирка ще я взема. Тук има някой. Това му преследва. Не. Моля те, затваряй. Не, той идва. Окей. I'm not touching that. Добре. Окей. Аз съм махам от тука. Мисля да си хода пак нагоре, защото това много ме плаши. Така, тръгвам си нагоре отново. Мощно с тази кирка мисля, че може да щупим у нея неща. Нали тук имаше някакви дупки в стената я. Да, ето. Сега тъкмо ще избягам. Това май плаш. Това е плаш. Какво взех? Нет. Намерям ги комбайна. Да, ето. Нет with a hook. Вече мисля, че мога да таковам. Какво е това? Да видим. Creepy painting. Тук имам някакви ръчки, които не мога да пипам. Какво взех? Добре, Нет with a hook. Сега трябва да се върна сигурно. Така да се върна, така.
Назад. Тук е нещо ново, не. Окей, сега с този нет ще отидем надолу, и тази игра изобщо не ме радва, но сега, накъде трябваше да летим от тук? Но само ония чишко пак да не се появи черния. Напред и сега. I can't reach there. Окей, вече мога. Окей, радиото отново ми каза да се таковам. Ще го изключа. Golden Key, ами ако това отключвата. Да, ето имам A Shiny Gem, който не знам какво прави. Това е Golden Statue. Не мога комбайн с това. Ще отида пак при онова. Кажете го. При плажа. Опа. Включих си сам пак. Никой няма да забележи. Така, значи. Не чакай, не тук. Да беше плажа. Да, ето тук беше плажа, ето. Да тръгнем и да видим. Да правя с това Shiny Gem. Може да го сложа. Окей, вече мога да си. Искам да си насоча светлината към мен. В очите ми да ми количи стане. Изглежда това нищо не сочи на там. Окей, дай разследвам да видим какво става. We are walking the way. Окей, тогава ще. Той е тук, не. Чакай, искам да му го насоча в лицето. Не. Чакай, нещо, молята, не. Окей, нещо стана. Май го унищожихме. Окей, хора, мисля, че го унищожихме. Има някакви пушеси. Окей, минахме играта. GG. And then I woke up, the nightmare was over, but my life has changed forever. Was it all just a dream, or were these creatures real? Никой не знае. I have to know, I just have to know the truth. I can't stop thinking about it. I have to go back. Не искам. Няма да заспиваш пак, може да видим, че това е края на играта. Окей. Това беше края. Ако дам кантина. Окей, значи нищо. Пак сме тук и добре, хора. Надявам се този тип да ви е харесал. Така точно тази хорор игра. И до скоро. Айде, чао. Това пак споди няма нищо, окей, чао хора.